Данните показвали, че въпреки студовете, АЕЦ, ТЕЦовете и ВЕЦовете работят на пълна мощност. Заради замръзнали въглища, две от топлоцентралите са временно излезли от строя. Проблем се още има с Димитровградският ТЕЦ, но до края на деня се очаква и той да заработи на пълна мощност. Въпреки по-топлото време, износът на ток остава спрян. Отбелязвам още веднъж, че режим на тока няма няма и да има, защото са предприяти всички необходими действия от страна на правителството, от страна на дружеството от българската енергетика. На въпрос на канал 3, защо след като условията се подобряват, все още стои забраната за износ, министр Петкова отговори. Нека да видим и следващите няколко дни, тъй като се очаква отново понижаване на температурите. Нека да видим как ще се развие този процес и тогава, разбира се, в първия възможен момент, и износа на електрическа енергия ще бъде възстановен. Ресорният министр призна и, че някои от държавните дружества са допуснали нарушения и не са осигурили на време необходимите количества за студения резерв. Идните дни предстоят проверки и ако се докаже вина, ще има солени глоби. От министерството се заканиха да стегнат контрола, за да не се допускат подобни пропуски при евентуално ново застудяване.